Добър ден всички, аз съм Ники 105, тук с мен Coach.com и днес ще играем Hunger Game. Да много ги скъсам! Така. О, да! Ох, мали, взе хубавите. Ай, слави. Изкърчих. Ау! Ау! Ай, са бегай от тука. Запахай вътре. Мамо, ще ми вземеш Почва ли? материалите. Материалите да ти взема. Да, да бресла. За утре, добре. Лягай. Да, щом ги Бързо. покажем ти слон, Ники почна. ще имаме три слон. Той, 4 слон. Имаме един, имаме един. Клипът ще продължи още малко. О, дет нач, ще ми скърчи. Всичките ми... Ела... така, бе. Така. Филмчето им почна. Чакай сега, мамо, геза ако става. Хайде, Николай, мътни, защото... Здрасти! Филма ми почна. Чуваш ли? Да. Ейче. Като свърша клипа, само че... Това ли филмче гледа? Да, чака вече. Имаме си хоби. Победи! И това беше всичко от мене. Чао, чао!